И здравейте хора! Днешното видео ще играем Minecraft Hardcore. Ако умрем, ГГ е сезона. Ако не умрем, може още да се играе. Нека да видим колко дни ще оцелеем, защото много ми е интересно. На вас интересно ви е. Ако да, дръснете лайк бутона, моля ви хора, помогнете ми. И нека да започнем с видеото. И ай! И така хора, зарежда света. Къде съм се? Бъгнало ми се скинат. Не пите, ще го правя. Тук ще ви първо аз ви показвам каквото съм билнах и тогава ще билнем. Видите, да добиете представа какво съм сторил извън кара. Да, не съм качвал. Какво да направя? Ще има видеа. На Minecraft видеа не са толкова интересни. Искам нещо, но как? Да не губим толкова време, да отиваме да копаем орове, защото ще отидем да копаем диамантчета. Първо да отида да направя. Да си сложа тук нещата и да се оправя. И да енчатна кирката. Ако харесват такива типове видеа, абонирайте се, моля. Да не говоря само за това. Да мислим какво да билдваме. Ако умра в този хакор, ГГ. Ако не, ще си билне колкото си искаме. Добавих един мод за врати да има глич като Java. Да мога да дишам под водата. Да, много искам Java да си играя. Много скоро, не знам. Ще видим хора. Още не се знае. Да си играйкаме. Сетих се. Бия крави. Убивам ги кравите, защото трябва да си направя букшелф и да си направя Enchanting Table е направен. Трябва книги. Следващото видео ще копаем още и ще си направим още книги, ще обмножаваме кравите, лека по лека ще стане. Просто сега се чура защо другите балумници, другите нубове в тази игра на телефона, как не оцеляват. Пускат да оцеляват, умират на третия ден, където са пуснали хакор. Защо? Толкова и са зре. Не чак тук зре. Натискаш и като е това контролите. Защо толкова са зре? Свикнах и нищо не ми прави. Малко бъгва, но да не правим комплименти. Да не питаме за това. Да, знам, бъгва, но всичко е наред. Нищо друго не съм видял. Тук ще има тук нещо ще бъде и моята голяма база. Тук по средата ще има Enchanting Table,
подолу в земята ще има някакви работи, някакви неща, фермери, както е. Тук направих стени отстрани, да имам си една идея дали ще стане. И аз не знам какво пилам. Билдвам там да е нещо, да е като другите. Нещо хубаво ми се иска. Да си направя сега армор, стикс и сор. И трябва да ходя да купая още. Имам още в Ender Chest, не искам да ги хъба. Отивам да взема още 4 или 3 диаманта. Ако... вече съм взел. Сбъркам. Единия чест е буклуц има само. Спок, хора. Ще изчища буклуците си. И така. Продължаваме си. Малко отидох да нещо да направя. Дека да продължаваме да фармим крави, да ги разбърдим, да правим букшелф, книги, хартия да правя от тия и да си развъдим овцете, тък му става нощем и да развъря сега тия овце. Преди казах малко да убия, защото храна трябва. И да спинкаме. И много интересно. И ставаме къде отиваме сега. Отивам тук да направя да енчантна и да сложа още няколко букшелфи. Какво ще ми се падне, хора? И така, хора. Слагам си меч и брадва, инструментите енчантвам. Efficiency 3. Ще си загуба тази кирка. Трябва да завъря ферми, крави, това ще е супер. Моля ви. Те е ясно, хора. Има дори видеа. Ще видя, хора. Не знам. Не знам, хора, още. Искам да направя видео на компютъра. Нищо не знам. Тук той ако лове са за нещата си. И така, хора, тия са за нещата. Да сложа да е хубаво, красиво, людска. Ще сложа това, което е колоните, ще е моята и докато малките колчета ще са огради. Това, което е фена за кошките, там много скоро бил насили. Това нещо, оградата скоро е билната. Ще трябва да чиста, хора, и ще трябва да оправям. Не питайте колко е тъпо. И да си копаем, да намерим диаманти, но също искам да направя фена за голдсплит, защото това искам целта ми. Как се прави фена за малък смок? Никак не знам, брат. Ако искаш да ми кажеш, как си моля. И моля ви, гледайте, хора, да има видео. И не,
имаме и злато. И копаем си още. И още. Ще е фън. Лапис също. Ако скипнати, мърсиме да ги оправя. Ако и ти мислиш така, окей. Ако и ти копаеш по този начин 3 блока нагоре, окей. Така е по-добре, защото се крият диаманти, хора. Ако не махнеш, може да забравиш диаманти там. Ако така е по-добре. По 3 блока е най-добре. Има хора, някой има по 4 блока копаят. Арън и диамантчета. Айде да ги взимам 6 диаманта. Изи пизи. И да си получаваме, защото още копаем. Чува се, брат, какво казвам. Как да е интересно на вас. Моля ви, напишете какво ви харесва. Това искам как пак да имам това нещо си стои. Кога ще стане? Искам много. Кога? Сложих накрая нещо такава, много тиха музика. Много тиха. Мога по-тихо, не знам. Дали ще стане, хора, въобще не знам. И продължаваме да си копаем, защото да направим още неща. Другия епизод, не знам, хора, какво мисля, ще направим ферма за мобове, за монстъри. Ще направим, ако гледате вие. И тук попаднах на лава, запали ме и я угасих. И изкопах още малко, да е готово за другия път това. Другия път ще копаем от началото и после горе. Ще е супер. Какво да бива? Малко хапна неща хубави. Айде да се връщаме, хора. Тук да си сложим нещата, бокуците и да си продължаваме. 13, окей. 13 минути. Да го махна това нещо. Ще го махна. Айде да скачваме. Айде. О, нож. Айде да свиваш. Good night. Тък маха, защото се спъвам само. И тук е супер, ако е супер. Да почиста траса. 14 диаманта. Умаг. Good job. Голяма работа свърших. 6 диаманта е уга-буга. Айде да продължаваме. Защото ми е интересно. Тук има копа Lightning. Сложил съм и го кръвнах и сложих.
Тук си завъждам кравите. Мисля ще фарма пшеницата, размножа ги. Да ви кажа, тази стена отсам първо тя беше билната и после другата стена от среща при кокошките я билнах много скоро. Половина ми се другия канал там ще има. Аз имам. Моя този е най-силен. Помогнете ми, хора. Ще има. Защо не гледате? Толкова ще има. Ще гледам. Защо не гледате? Сега. Там, брат, хора, дали всяко видео трябва да се промотира. Странно ми е. Как другото има толкова хора? Да, всичко едно пак да го. Имам също и пак е същото, да, ако това е второ, да слагам второ и към на стримовете стои едно. На видеята, нормалните видеа, защо не гледат? Ще направя, да, ще го като кога има, като имам, ще сложа и ще сложа го да вие да гледате. Трябва да махна тук, трябва да има видео. Не знам какво е. За шоутове е по-добре. Така ми чувствам. Шоутовете, обожавам шоутове да правя. Да, обожавам шоутове. Видеа и как да има гледане. Трябва да направя какво. Да, знам. Нищо не знам. Ще направим доста неща в този сезон. Това дърво ще го махна. Стефан Милдърво. Тук, което е
Тук трябва да се оправи и тогава ще сложим стената. Доста неща ще се оправят. Айде да слизаме долу и да сложим видеото, защото доя епизод пак ще направя видео на доя епизод, ще кача доя епизод и ще продължаваме да копаем и фермим животните. До тук, до там ще има тунели. И до тук ще бъде това видео, хора. Доста дълго стана и благодаря, че гледахте и до нови срещи. Извинявам се, хора. Subscribe!